назад във времето. Вие си спомняте как миналата година, през месец юли, по моя инициатива, аз организирах една кръгла маса и един форум на тема високите технологии и културното наследство. На нея бяха поканени кметове от различни общини от цяла България, директори на музеи, директори на галерии. По време на този форум аз подробно разясних възможността, която община Пловдив ще има, за да кандидатства по тази оперативна програма регионално развитие за Стария град. На този форум бяхме поканили и чуждестранни специалисти, както и представители на Министерството на регионалното развитие и благоустройството, на Министерството на икономиката, енергетиката и туризма и на Министерството на културата. Още тогава аз предложих своята възможност и своята готовност да помагам по тази оперативна програма на община Пловдив. Въпреки това, такава подкрепа от моя страна не беше поискана. Проектът, който община Пловдив подготви, е на тема Пловдив – град на културни и исторически атракции, археологически комплекс Небертепе, регионален етнографски музей, къща Клианти, къща Стамболян, галерия за съвременно изкуство на стойност 5 милиона и 200 хиляди лева. Първоначално крайният срок за кандидатстване бе 16:00 часа на 14 януари, като след това този срок беше удължаван два пъти и крайният срок беше 15 март 16:00 часа. Община Пловдив подава своя проект в Министерството на регионалното развитие и благоустройството на 15 март в 16 часа и 16 минути извън посочения срок и проектът не е приет. Няма процедура, по която този проект да бъде приет, след като този срок не е спазен. И няма такъв прецедент да се направи проект и да се чака последния срок и последните минути. Правилата за кандидатстване и сроковите са разписани в едно решение на Министерския съвет и няма вариант, в който тези правила да бъдат нарушавани и да се прави компромис на община Пловдив, защото това поставя пред провал финансирането на цялата програма. Има 57 общини, които са кандидатствали с проектите и те също могат да обжалват. През тези дни ние проведохме много срещи с министър Томислав Дончев по европейските фондове. Той е категоричен, че не могат да се направят никакви компромиси в това отношение. Той беше на среща в Пловдив, вие се спомняте много добре. Обясненията на община Пловдив, че закъснението се дължи на опашка в МРРБ, са несъстоятелни. Процедурата е, че ако има чакащи, общините се регистрират в една обща зала и след това започва приемането на тези проектни документации. Такъв е случай с общините в Созопол, Поморие и Стара Загора. Техни представители са били в сградата и са били в тази зала и те са били регистрирани в 16:00 часа. В такъв случай аз искам да попитам къде са били представителите на община Пловдив и ако наистина са били в сградата на регионалното министерство, защо не са били именно в тази зала, където се приемат тези проекти, или може би са били в кафето или в тоалетната на регионалното министерство. Как може една община като Пловдив да бъде сравнявана с общини като Дупница и община Две могили? Аз искам да попитам кой е отговорен за този провал, кой е правил този проект и коя е тази консултантска фирма, на които два месеца не им бяха достатъчни, за да внесат тези проекти на време. Това е недопустимо и е абсолютно безотговорно, когато става въпрос за един толкова важен проект, с такова голямо финансиране, да се чака последния срок. Аз съм пловдивчанка и трябва да ви кажа, че на мен наистина ми е болно, когато се случват по този начин нещата. Ние сме категорични, че кметът на Пловдив, господин Славчо Атанасов, трябва да понесе своята политическа отговорност, защото това е пълен провал. Каква отговорност той ще понесе пред нашите съграждани? Това трябва да излезе той и да обясни на пловдивчани.